Историята на Нежни куршуми е типична за криминалния екшън, жанрът, към който се насочват димитровградските любители. Борис Бакалов е главатар на отряд от професионални жени-убийци. Жертвите са наркобосове, шефове на анонимни корпорации, влиятелни бизнесмени, адвокати. Една сутрин той е открит мъртъв. Организацията се разпада, момичетата бягат в чужбина. 2 години по-късно се завръщат, за да открият виновника и да отмъстят. В историята се намесва и бивш шпионин на Държавна сигурност. Снимките на Нежни куршуми са започнали през август. Заснети са 2/3 от сцените. Яна Тодорова разказа, че още от самото начало екипът искал да привлече легендарно име и след редица проучвания успява. Днес Христо Мотавчиев е уверил момичетата и момчетата, че ще участва в Нежни куршуми не само безвъзмездно, а и като ментор на продукцията. Той ще я лансира във филмовите среди. Очаква се премиерата да бъде през септември, но преди това, през март, Христо Мотавчиев ще пристигне в Димитровград за снимките на екшън-трилъра. Каква точно е неговата роля, от екипа ще разкрият съвсем скоро.